сме деца на комунизма, душевно усъкатени, нарочно приравнени към всички гамени и кретени. Отричам героизма на вашата философия, казвам не на машината за душевна хипотрофия. Колониализъм предрешен като капитализъм, псевдодемокрация и поръчков журнализъм, канибалистичен материализъм, криво разбран национализъм, лъха на фатализъм от всеки афоризъм, който навлиза сред масите. Все по-голяма става пропаста между класите. Знам, че ни гласите за новия световен ред и зад гримасите стоят интриги без чета, сиромасите да правят кой каквото може, даже ваши и техния фалшифициран дядо Боже. Но в тази тиня от ваша отрова бавно се появи нова порода, боец от люлката до гроба. Правя всичко, което мога, знам, че ще намеря някой слънчев ден в мене Бога. Светлината е там още от майчината отрова, ето ти моята поредна проба, боец от люлката до гроба. Правя всичко, което мога, знам, че ще намеря някой слънчев ден в мене Бога. Светлината е там още от майчината отрова, ето ти моята поредна проба, боец от люлката до... Държавната машина ни потиска, годините ни иска, но до пенсия да доживееме с теб не иска. Възрастта за оттегляне вече никак не е ниска, за да си върнеш кинтите трябва да станеш на 300 като глиста. Пенсионерите в мизерия, младите в столицата или в чужда империя, не живеят, а мизер са там като в галерия. Милиони жени вече не влизат в бижутерия. Другерия е нормално за децата ви, докато техните харчат парите ви на запад, и на вашите с чалга им промиват главата, докато лапат бокуци и чакат нещо в ръката. Всичките са Адам ги във факт положение, но ако дойде утре, значи пак сме в движение. По дискотеките като баджак изложение, джак и сода, не благодаря, съм боец от люлката до гроба. Правя всичко, което мога, знам, че ще намеря някой слънчев ден в мене Бога. Светлината е там още от майчината отрова, ето ти моята поредна проба, боец от люлката до гроба. Правя всичко, което мога, знам, че ще намеря някой слънчев ден в мене Бога. Светлината е там още от майчината отрова, ето ти моята поредна проба, боец от люлката ни мислите. Американски дилъри на килъри върват комплект ръка в ръка с ционистите. Аре малко да помислите, Шимон Перес беше у нас, а той е пред война с терористите. В кавички, но техните иглички ги знам. Доскоро щатите финансираха екстремистите, а сега всички изведнъж са против крайния ислям и ни продават нова война с цели в Иран. Манипулират ни от най-високо ниво, за тях сме само роби на тайното им общество, което решава съдбата на всяка държава, а истинските държавници ги унищожава. Колко велики хора на този свят са убити, а техните убийци си остават неразкрити. Отвориш ли устата, може да ти се размине, но поведеш ти тълпата сине, готви се за борба до гроба. Правя всичко, което мога, знам, че ще намеря някой слънчев ден в мене Бога. Светлината е там още от майчината отрова, ето ти моята поредна проба, боец от люлката до гроба. Правя всичко, което мога, знам, че ще намеря някой слънчев ден в мене Бога. Светлината е там още от майчината отрова, ето ти моята поредна проба, боец от люлката до гроба.